хора, намирам се в Демол на една много специална мисия. Търся къде се намира новия магазин на Ina Essentials, защото разбрах, че крие нещо супер яко. Айде да го открием заедно. Мислих си да пазя тайната за себе си, обаче не мога да не ви кажа. Причината да търся магазина на Ina Essentials е това, че се крие един QR код, който, ако го сканираме, ще ни отведе до тайна страница в техния сайт, а там има много награди. Продължавам търсенето. Хайде! Ето го! Най-накрая го открихме! Хайде сега и към QR кода. Така, аз вече знам как да си спечеля хидролината. Ако искате и вие да я вземете и сте в София, елате до Дамол, открийте магазина на Ina Essentials, сканирайте QR кода и следвайте стъпките. Магазинът на Ina Essentials отваря врати съвсем скоро.